Здравейте, казвам се Георги Василев или добре познат като Говко и се занимавам с този прекрасен спорт от 10 години. Бих желал да взема участие в 4 състезания от Световната купа, където да представя България. За осъществяването на тази моя мечта, приятелите ми от Colorman са подготвили една кампания, с която ще ви запознаем на фестивала Дните на предизвикателството.